нека да кажем да имаме парища. Честито, първа победа, спечелихте областния турнир под егидата на областния управител. Обрахте почти всички награди, какво може да споделите след това? Ами, аз съм доволен от момчетата, играха сърцато, раздаваха се напълно и вчера и днес. Вчера победихме Рода с 2 на 0, много добре се представиха първия матч, втория матч с Стралджа 1 на 1, пак със сърце, раздаване и самочувствие. Днеска финала с Ямбол, мисля, че на ниво. Винаги отбора, който играе със сърце, побеждава и върви напред. Каква е мотивацията да накараш едни млади момчета да играят с такова желание? Ами, много труд, тренировки. И да не забравим все пак, че Елхово е талантлив град на млади таланти. Виждаш ли ги във В група или по-нагоре след време? Ами, може и в А. Защо във В? Може и в А. Момчета, Иван и Дарко, вие спечелихте, Дарко спечели две индивидуални награди за най-добър защитник и за най-добър играч, а ти за най-добър нападател. Как се представяте вашето бъдеще от тук нататък? Еми, само нагоре. Дарко, ти нещо да добавиш? Да все повече да се развиваме, да нам взимат в големи клубове и други. Живи и здрави, момчета, да. Много успехи напред. Да.